За какво? За какво ги махаш? Значи да стои умният чипс по средата, ама топчета не са. Чипса може да си дояде топчето, по-го прави. Ти като пиеш не си... Аз няма да го ползвам това топче. Това ми е за Ето, той си едно топчето. Горе си един там, един там. Имаш? Навсякъде Си на парите. тенис матч. Аре, пускай вече. Пусна го, бе! От качалка! Аз съм казал, че трябва да почнем по принцип мисля го правя в два, нали? По принцип. те ядат против. Защото чакай да знам, Имунната че система. това време ще играем, просто сме сложни. Чакай, ти си оцелил една чаша ли вече? Първата. Аз го изтървах. Аз го Това ще мазно. Не, сетим да пие. Бати, моля те. Вие така ще играете с дупка на фъра. Така си. А няма да се редуваме, така ли? Някой се редуваме на отбори. Аз мисля, че всеки ще хвърля по едно топ, че се редуваме, ама май... Вие не сте били на същото мнение, като гледам. Не съм ти Не, играем едно в едно. Не доуточнихме правилата и те се възползват докато Изобщо не го повторих 7 пъти. Абе, айде сега, на тях най-много им се пие, нека да поиграят малко. Само вчера до двама да се неща се поуспокоят здрастите. Как сте, бе, патета? Евга, не знам при кой това си го научила, ама му кай се застреля. Не знам, ма сме сложили. Патета. Айде, Патета. Това е важното. Не знам кой вика има патета, вятър честно. този това. Вятър е виновен. При зенката викат патета. Верно ли, бе? Боже господи. Патета. Патета. Било. Ужас. Какво? Просто се прави на професионалист. Да, сега така Джола. Тук държи другите топ. По-назад, защото... Опа. Да. Между другото, Почти я бутна. Значи повече бира трябва да се пие. Малко ли ти е? Само не дай да плюеш, бе. Не, срещу мен. Да, да се разпивай. Това е несериозно. цялата ти работа е така. Абе, Сипи малко веро в чашите. И после бира с веро. за дезинфекция. Много. Това беше Малко 2022. Много топ ще искаш. Това беше 2022. Бая се, го знаеш. Твоя Моя излагаш. крепътен Аз камък. хвърля в кош. Буквално. Не бе. Ви сега имам мишка, му Айде! Бе, Абе, Топчето ми върви. ако вкара в чашата с вода, трябва ли спие водата? Аз За това наказание. само самия. Да, бе, тук, за какво? Тук ще наливаме след това. какво правиш? Кое ще измиваш? А те си били само по две. Ао! Евга, мерси, мерси. Три на Ще шест. връщам веднага. Значи повече от 10 минути не мога да играете, знаете. Повече от 10 минути не мога да играя. Еми тъпо е, Добре, родителите като ви става 10 гледат. минути, Влади пие всичките бири. Да, не, Ами продължавай. не, първо е 6 Да часа. ги пренаредаш малко. Не. Нали след като... Не, че ще бият. Трябва още една чаша да отпадне. Това влиза, ма, гледай. Аз ще я питам, що излизаш ли в тази сигурно, защото Ще влезе в масата. Що какво? Не, аз не говоря за телефон. Как излезе от чашата? Ей! Пове! Сега ще пренареждате ли? Ми аз не знам да... На него трябва да се Нарежат се, ма пренаредат. не знам на колко. Е как? 3-2-1. Трябва му са 6 чаши, трябва да ги пренареди. 3-2. 4 си изпил. Как ще ги наредиш? 3-2-1. Лесно Но това. той трябва да ги даде по-назад, много Да, стиня. да ти по-заде. Ма не, ако искаш да пиеш, ще се опишеш. Принципно, да, ти си знаеш. Ето и той иска да ги Щом пренареди. там ти харесват. И за някакъв такъв в средата на масата. Това ще е с... Спивата. Колко пъти забравихме да си Пренареждай. снимем топчето, не се знаех. Не сте Добре, забравили. чакай да ще пия бира. Не сте. Втори комплект за нас. Къде е тази чаша? Малко се спука. Добре, че ако ще купиш. Аз още пия бира, тя пренареждай. Трябва да бързаме за някъде. Да. Няма нищо. И на вас се Слънцето ни гони. Киселбана. Нормално, какво се ли гавиш? Ти какво се играеш? Ма ние нямаме 100 комплекта чаши, бе. Еми добре, тогава Очаквайте малко. shut the fuck up. Ако се чупи топчето. А,
Направо пожедне. Значи следващия си ти. Не, просто трябва да се радваме. Айде да сме на По отбори. принцип да, ама... Ми вие казахте да играме на финал, аз И казах не да съм играме казал 2-2. нито един път да играме. Аз пък казах да играме 2-2. Ще ме не толкова бавно игра. Треба ти още една Те тяхната среща, не е. да ги... Чупеха чаши. Те свършиха вече. Ай сега ги нарежеш на триъгълник. Може ли това да се изпие? Не, брат. Не може, не разбрали. По правилата. Рейди ги. Предреждай. Аз си починал. Това път ги дръпна назад, като стана. Като стана, ги дръпна назад. Какво с масата? Внимавайте с чашите. Нищо няма на масата. Почна направят на масата. С половец си. Ти си взел част от тях, или? Тринг, тринг. Айде, аз ще дъпна най-добре. Тръгнах да го фаща някой, чакай, то обаче падна в чашка. На тях ще ми хареса, ако ми кажа. Да им слушаш. Има някаква точност в тебе. Има Аме, много. Чичо ми е Майкъл Джордан. Да. Малко си се Малко улов съм с само петичици. Това как се завъртя обаче вътре в чашата. Ма сега ти ги целиш, все едно ти ще пиеш. Аз ги целя по-бързо да се махна, че Милана почва да мрънка и да се цупи за Ама ме камера. питат някакви хора кога ще играят, почва. аз им обяснявам какъв ти е проблема си. Добре, играйте след това. Сега ме питат, че кой кога ще играе, аз му обяснявам. После, не знам кога. Не беше питал Станчев. Мисля и Станчев, ама не става дума за Сега трябва ли Той да не изпие вика двете, как. защото влезе? Не, влезе от двете как. Влезе в едната, изкочи и влезе в другата. Къмбек. Обръщава го. Здрасти, Верче. Вчера матч гледали му, не? Гледал го. Ей, трябва да смените категорията, нали, Аз го Рамо, видях между с другото, не Любимко. надежда. Футболът Знам, от че завърших телефона. една-две на Трябва да смените категорията, нали, Рамо, не надежда. Два на два завърши. Айде, да вече тотално. Газ! Дуспи. В принцип не очаквах, че така се развива. Компетентно. Ми не виж колко са равностойни постоянно. Постоянно да слагаш 4 чашки. Я погледни, по нещо различат ли се освен косата? Бая, Дай килограмите. И аз това Тоест чак да 20 кажа, кила между половина. другото. Тя ще как килограми. Айде! Записва и спира. За малко. Равностойна битка. Значи синия отбор за момента губи. Сега трябва да видите коя е чупената чаша, защото той Жоро Най-удобно, последното. Добре. Обаче бакграунд разговор е по-интересен. Да ми да си взема соларен панел, поговорите на телефона, бе. Не, говорим си за Соларни панели, кой иска си взима соларни панели? Говорите? Значи правим инспекция на соларни паркове, ако някой има соларен парк и иска инспекция, мога да го свържем. Нали? И с един дрон обикаляме, даваме точност 99,8% последния парк, където го направихме. Спокойно се дишай. Да дишам? Трябват ни пари, хора! Аре, ги ръпам. Те са обаче няма да бил. Те ще застана така. Да, сменя. Какво става, пичове? Е, чакай, сега Живо ли откриваш сме? тениската. Така? Виждам се. Скараш целия екран. Аре, толкова далече става. Аз вместо чутки така, че не повече мирато. Айде, вземи много. И колко ти да ще няма? Айде. Това може да си преглътне. Даже си пиеш и си дръпваш, даже. Е, сега по такъв ти е живота. Ще стрелям. Не можеш. Няма Е, тя те оцели. Ще стрелям. Ще ми е доста много. Аз съм добре пия. Не! Добре, значи Денов тръгвай си. Тръгвай си. Тръгвай си, това беше. Това си твоето био. Добре, сега кой е? Не мога. Не, бе, то дойде по-ред им то. трябва. Мога да си ми кажа да съм да Да, не. Оу. Тя не
Как ти оставаш, защото цели? Ненов като тръгва и не цели, сещаш. Ама чакай малко, аз се появих, някой ми оцели чашата веднага и си Сега си ти, Ненов като така си тръгва. Ама аз не бях целил. Еми да, Ти ме защото ти изгони. оцели. Е, той Ненов не цели, писал. Къде игра, докато някой не вкара просто. Ема, значи Еми, не трябваше да си sorry, тръгвам. Аз смених правилата, защото се опочна. Аз смени правилата вече, ти какво знаеш? Тя ти вкара, тръгвай си. Добре, моля да си изпия. Но може да тръгнеш и да пиеш. Може да ми върнеш топчето. Имаш си две. Кой ще става? Още ли си? И направо започва да дава. Кой се става? Ай! И са. Третата игра ще ликнеме. Ооо! Айде, йо, ти си. Аре, пиде! Не ме стига, моля се. Йони! Еми, ти бе, ти тогава, тя трябва да се спира. И ти тогава. Неновката игра се едно. Ама и тя не си Как да не съм играла от много време, като двамата да сте играли? Ние играхме всички. Йо, вече си ти всички минахме. Аз си гониш, брат. Аре, пи го, малко е. Айде, не дай се прави си. А така, на камера. Има още, аз се виждам от тук. Ако не искаш да пиеш, Това е бир, Има още още. Айде, пи. Трябваше с такива бирпонг. За Кети специално. Търно сте ни дали водка да пием, Аз ще човек. малко жаден вече. Следващия път Читам водка, ако трябва да бъда чист. с монстър. Айде, можеш. браво, слънце! Е, така ли правиха? Нещо друго. Махам ли се? Не. Айде, може да ми скипам. Хайде по-бързо. Той директно си тръгва и си остава чашата. Няма такива да си ходи с нея. Леле, ако бях русалка, до тук бях. Ако беше пияница. Добре. Виж, затова ги Ей, нареждам. ти си. Заставай! Канадска със Сашо. Брой си колко чаш ще изпили. Аз ли двечки? Опа, унищожителя. Каза, че го е взел. Задейства съверната. Тя по-мръсни топка, Е, така, твоята да. няма да е... ползвала. Много си ми близо. Извинявай, ама аз си ги чиста. Всеки път. Ужасно сте честно, направо. Ми я подадеш? Точно е цяло тук. Така да превестиш. А фани го де? А фани бъде! Ами аз също го гледам. Ай, носи една бира и на кучето, бе. Не е на Чакай, ще кучето оставя бира. една път. Първият път беше по главата ти. Красема съм, коя дупка трябва да вкарам? Червената точката се е видял. Аз съм... То просто... Не очаквам. Клипове. То просто... Е, това се казва да го вкараш. Кети, ти си. Кети, ти си. Ето ви топче. Не, сега не мога да говоря по соти. Ще умра, бе. А, защото сестра ти не върви, ми къща. Не върви на сестра ти. Няма да го вкарам, да се става. Значи, такова, нали трябва да фърляш зад оградата според мен. Да оцелим. Не, това е нормално. Много съм крив. Принципно хубаво. Еми, Влади бие. На него е късмета. Влади, баща сестрата ли ще го вкара?